Хора, които са собственици и живеят тук, които са потърсили съдействие от нас да се вземат лекарства, лични документи там, където е възможно. Долната част тук на селището вече има достъп, но по-нагоре няма, тъй като първите етажи са догоре пълни с наноси, дървета и камъни. Пускаме само в тази долна част, който е собственик и е доказал с това, че е собственик. Тъй като знаете, вчера имахме набези и опити за кражби, които полицията бързо установи и ги залови. Как продължавате днес? Днес продължаваме с още повече техника, тъй като успяхме да освободим основните пътни участъци на територията на селището. Активно се разчиства. Също и военните са тук. Още доброволци заявиха желание, пристигнаха на място. Колегите от общината също работят активно. Имаме и от частни фирми отзовали с техника. Какво е на доброволците? Можете ли да кажете? Към момента не мога да ви кажа, но сигурно са над 30 човека. Военните са 45, полицаите, пожарникарите са на място, от общината също има много хора от тяхните БКС. Много хора са на терен, които работят за разчистване. Относно екологичната обстановка, рано още да се каже, но кажете ни какви биха били евентуалните щети относно питейната вода? Питейната вода е спряна на територията на вилното селище, както и в голямата част електроснабдяването е спряно. За екологична обстановка не мога да ви кажа нищо, тъй като все още не сме допуснали, на следващите екипите на регионална инспекция по околна среда и води и басейнова дирекция, но понеделник ще бъдат тук. Другата седмица отново се очакват ли? Разбира се, правим същото, което направихме и предходната седмица. Ще поддържаме кратно повече дежурни екипи на територията на областта. Следващата седмица, още понеделник, съгласно пожарната на Министерството, селищните предупредителни всички отговорни институции. Всичката техника беше приведена в експлоатация. Отроихме гневни, отроихме екипите, които действат. Днес отново пускаме указания до кметовете на общини, да уведомят кметовете на кметства, кметски наместници да си обходят населените места, там където са в подножието на дерета и реки имат къщи, да помолят хората да нощуват вечерта на втория етаж. Ако няма такава възможност, да се преместят за 2 дена при близките си превентивно, тъй като отново дават сериозно количество дъжд да падне на територията на нашата област, за да не се стига до такива инциденти. Ние ще бъдем денонощни дежурни, така и вече. Със сигурност всички държавни институции вече имаме указания дадени от ресорните министерства и ще бъдат на терен да почнат да правят обследване съгласно пакети по закон. Там, където има достъп да работят, където няма, те първо ще започнат да работят. Иначе всички автомобили до момента, които сме извадили, продължаваме да вадим с спиране на общински паркинги, където са заснети и започват да дават поле за собствениците, за да може да получат. Познавайки района, все пак тук сте от доста време и правите опити. Има ли някакво място по това дере, което спира вода? По някакъв начин говорят за един изкуствено изграден насип. Ние гледахме от въздуха чрез летателно средство дрон. Малко като се тече още вода, тъй като в момента също е пушно нагоре. Ще се качим лично с колегите. В момента са дойдоха и екип от Българската наука и Софийския университет, които ще направят модел и да покажат чрез този модел каква е била реалната ситуация. По първоначални данни за 5 часа на територията на източна Стара Борна са паднали 420 литра на квадратен метър. Ще го установим както този област. Ви питаме и вас, правят ли се допълнителни огледи на страната във връзка с ситуацията с новите дълги? Допълнителни огледи се правят. Аз казах и преди това, че ние сме изчистили коретата на река Бяла, на река Хаджийска, всички дъждовни канализации на територията на общината, които са в урбанизираната територия. И днеска сме започнали пак наново превентивно да извършваме тези дейности. Дори сега ще уведомим нашите съграждани, че тази ситуация, бедственото положение, ще го запазим още няколко дена превентивно с цел предстоящата влошена метеорологична обстановка. Иначе територията на общината всичко е нормално, всичко функционира, просто тук е най-кризисната точка, на която обръщаме повече внимание. И както каза и господин областния, основните комуникации вече са горе-долу прочистени и продължава дейността. Моля? До кога ще се
Значи той е до второ нареждане, като се събере кризисния щаб и ще вземем решение. Той е колективен орган. Това нещо ще го направим. Днеска мисля, че е погребението на този съгражданин от Пенково, а пък вече другите там са единият Круен, другите са този, който е от село Дорбайна. Благодарим.